Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа. Сряда бях на риболов. Закачих една прилична риба. Щука. Беше много добра. Мисля, че около 3,5-4 кг. Поне така ме информираха приятелите, който направих коментар на видеоклипа. Та... купих си някакви примамки. Моля, сега ще ви покажа примамките. Долу в коментарите да запишете дали стават или не. Аз съм синообранец и изобщо не му разбирам на този риболов. Просто си купих примамки, което ми харесва. Купих си ете с чубурашки ли, какво им викат, не знам. Топчета с куки за силикони. Тук се показва точно как се нанизват на куката силиконите. Ето я марката, която ще използвам по-напред. Да видим дали ще вършат работа. Купил съм си едни силикони с двойна опашка. Ето от тез. Различни цветове. Златист, жълто-оранжев. Тези дали ще вършат работа, не знам, пробва ги, нищо не клавна. Помислих, че ще удари костур. Ето с такава главичка са. Мисля, че колко струваха. Цената се е изгубила, не знам. Още силикони, тези бяха 3 на брой, използвах я, супер игра правят във водата, много добре плуват, обаче нямам успех до сега, струват 5,99 паунда струват тези, тези силикони. Друго, какво съм купил? Той съм го купил. Тук показва, че стават за щука, за бяла риба и за пастърва. Явно са китайски фладен канфиш. Минал 12 грама, 12 сантиметра. Значи от тези купих няколко в различни цветове. Още какво съм купил? Е тая малка примамка си я купих. Тази малка примамка струва 3,99 паунда. Значи долу горе към 10 лева. Какво пише отдолу на примамката? Йошикава, марка Йошикава. Тази също е Йошикава. Ето я. Тези ги пробвах. Правят супер игра във водата. Сега ще ви покажа подобен воблер, който бях закачил рибата. Штуката беше доста прилична, обаче нямах метален повод. И така си замина рибата. Значи закачих я. Ето подобна на тъз, само че с повече жълто. Нямат нито марка, нито нищо. Значи те бяха 5 подобни такива. Значи ще ви ги покажа. Ето ви ги воблерите, които бях поръчал. Те са явно за пастърва, мисля, че са около 7 см.
плитко газещи. Всичките ги пробвах, освен само синия цвят. Ето е. Интересуваме дали ще удари на синия. До сега не съм виждал приятел да лови на воблер син цвят. Повечето наблягам на зеления, на златистия и на черно-червения. Значи на тоя аз исках костур да закача, е на подобен размер, на същия удари огромна штука. Та се малко по-дълбоко газеща. Тъс не съм я пробвал още. Ето ги воблерите. Те нямат марка, нямат нищо. Ето ги. Еми това е цялата работа. Моля, ако знаете повече, нали, каква въдица да се купя, информирайте ме каква въдица да се купя, точно каква акция да има, защото не му разбирам. Предложете някой сайт, цена. Като за старт, като новобранец на щукарския риболов. Аз съм новобранец и ме информирайте. Това е цялата работа. Чао на всички и наслука на всички приятели.